Боже, колко много буклук има в тази къща, направо наистина. Край. Край, айде, край. Край, не искам повече. Край. Край. Здравейте, приятели! Днеска за задачка започна да слагам удетата. Тия ламарините удета, които ще се хващат за гредите, на които ще се хващат гипс картона. Така, вчера идвах и не взимах камерата, защото вчера дойдох за да изрежа пяната покрай фибрана, да изчистя, за да може днес да слагам удетата. Та затова не взех камерата. Какво да ви снимам, как режа пяна. Това е. И ще се въоръжа с винтовер и видийки и газ. Така че, айде да започваме. Това ще е за днес, приятели. Утре съм на работа, мисля, че казах сутринта, като дойдох. Сега е... колко часа отива? 3:30. Добре. Поработихме. Утре на работа, други ден, живи и здрави, ще бутаме комината. Не да го бутаме, а да вадим градата. Да го обезопасяваме. Така че, айде,
към града. Привет, привет! Свикнали сте по принцип да виждате само Петю сам. Еми днес аз съм сама. Не, с Айра съм. Днес почивам, а Петю е на работа, така че днес ще поработя малко сама. Какво ще свърша? Мисля да си довърша количката, която ми е необходима, защото трябва наистина да се сее вече в нея. А какво искам да засея, не помня дали съм казала, но този път ще кажа. Аз искам да си насея магданоза, тъй като едно, че ще е цветна в градината и красива тази количка. Второ, не знам дали ще се получи, но мисля зимата такър да си я прибирам ето там не на заве толкова, той магданоза не мръзни, но поне няма да го затрупва сняг и няма да си играя да правя разни такива тунелчета. Дали ще стане, не знам, но такава ми е идеята. Така че това ще правя днес. И докато позасъхне боята, долната стая, която всъщност ще ни бъде и кухня, има много нападала мазилка и разни такива строителни отпадъци, които трябва да бъдат извозени. Това мога да го правя и сама без помощта на Петю. Ще поработя и там малко, пък каквото се получи. Айде, много е красиво на село. Топло, птичките таят вече. Аз да поработя. Идеята ми като цветово е количката да е червено, жълто и синьо. Дали ще се получи красиво, не знам. Надявам се. И това, приятели, е наполовина готовата ми количка.
като позасъхни, може и да не е днес, може да е утре, пак почивам. Ще я обърна и ще продължа от другата страна. И там съм оставила малко. Нищо. Ще го направя. На мен ми харесва. Оказва се, че боядисването не е толкова лесно. Аз си мислех, че цък, ама не. Не, даже трябвало да си донеса и четки за малко по-финно така. Ама все пак тя е дворна количка, така че и така е добре. Поне на мен ми харесва. Сега да продължавам с другата работа. Какво всъщност ще правя? Искаме се всички тази кал, която тук бяхме смъкнали отгоре, да я почисти. Дали ще успея цялата стая да изчистя, не знам. Но ще се опитам. Искам да помогна на Петю. Ще се опитам да покажа. За кой ли път ли тази стая ние чистихме, но това е калта и ето тези дъски, които всъщност бяха на тавана. Но ние, нали, си наковахме нови. Това тук е тухлите, които Петю издълба. Нишите всъщност, които издълба в стената. И кълта, която беше горе по тавана, също е съборена тук. И сега ще се опитам колкото мога да я почистя, защото, както знаете, тук ще бъде нашата кухня. След като принесох дъските там, някъде там, че не виждам къде, дали показвам даже. Сега ще започна да я изривам и кал, камъни, и тухли и какви ли не още работи. Ай, Рома, ти ми пречиш. Тук още повече ми пречиш. Що не излезеш да си играеш навънка с Ружа? Гледай. Арико, бягай. Бягай. Мили Боже, колко много буклук има в тази къща, направо не е истина. Ами, не можах да приключа с цялата стая. Оказа се, че е доста повече по-трудоемко, отколкото си мислех. Арико, мръсна съм, не че ти не си пепеляшка, ами както и да е. Ще ви покажа, може би утре ще го довърша. Трябва да се прибирам към града. Да, супер това. Затова бързаме да си направим една стаечка, защото в момента човек ще се поизми и ще си влезе да си почине. Тая пепеляша. И така, ще довърша утре. Сега ще покажа какво направих. До къде стигнах всъщност. Арико, чакай. Ами може да се каже, че съм наполовина. Може да се каже, че съм наполовина. Това е канала, който прокопаха за тръбите за чистата и мръсната вода. И той е пълен с точно тая кал,
керамиди, тухли и какви ли не други мръсоти. Но е доста по-трудничко. И тъй като се поизморих малко, ще си го оставя за утре. Без това аз не съм особено полезна тук в строителните им работи, а само като докер. Затова ще приключвам. О, привет, привет! Здравейте! Днеска сме двама. Двама. И тя, и Айра. И Ружа, естествено, която винаги е тук. А Багира, вие не я виждате, но тя винаги стои горе на верандата на плевнята. След като се наеде, се изтегля там. Да. Но какво ще работим днес? Чакаме нашия майстор, за да започнем да си оправяме комина. Какво точно ще се прави, ще казваме в движение, за да може и да е по-разбираемо това, което правим там. Аз ще продължа да си боядисвам количката, която ето тук виждам, че са спуснали някакви дируги. Не трябваше да я обръщам толкова бързо, ама откъде да знам, че така ще стане? Ще я да оправя сега. Ой, нищо няма количка, защото... Нищо няма, добре. И това. Това ще правим, пък докъдето стигнем. Времето е много хубаво. Птичките пеят. Имаше едно връбче до сега и тук на ъгъла на къщата се караше, ама нещо се... Но нека да изчезна. Обаче ние ще работим. Хайде! Хайде да се преобличаме. Хайде! Нямахме да я кофрам там. Тая. Аз си Да. тая ще махна. И сега, докато чакаме нашият майстор да дойде, Петю е решил да довърши стаята, която вчера аз не можах да изчистя. После ще продължа, ако не успей да я довърши. А пък аз ще си боядисвам количката. Да, чистим този канал. Видимо. Тази година ще трябва да вързваме, да вкараме водата, е тук да видим. Но дойде времето. Да. Нещо искаш ли да ти помогна? И там разчистих, добре ли? Не. Къде? Ми плахнах ли? Да. Добре. Ето. Айде. Има дни, в които не върви. Някак си от сутринта тръгна толкова много, пък че направо... Оф! Ела тук, ела обавица, ето е. Айра, например, е цялата в боя. Залепи се на количката, квича, пищя, докато... Въобще, не знам, там да подрежем дръвчетата, то срязахме един клон без да искаме. Майстора го няма никакъв, обеща, че ще дой, сега кажа, че идва. Абе, въобще, този ден не върви.
Но, какво направихме? Ти довърши ли там? Да. Аз... Какво са направили ти? Нали, въроса дръвчетата, айде, подрязай Въроса ги, сега ще ги мина още тази един. куша не трябваше ли нея да подрежим? Чакай, че малко са такова напрегнах. С малко. И по-добре за малко да поспрем. Значи, ако батко не беше казал, че ще идва, защото му се обадих и му викам, виж, ако такова, нали, ако няма да идваш, да измислих просто да заминем на някъде, да отидем някъде, така да не върви. Днеска не върви. Нищо не върви. И гледай. Моля да си представиш, от 9 кусур дойдохме тук. Сега е... И цялото се овар. Овар съм. Чакай. 3 часа голяма тайна. Но ме нацвъках са. И тъй. Какво направи се? Батко каза, че ще С кой час си удаде молата от цимента? Кажеш ли нещо? Не знам. Така да е. Да продължа да се доваросам дръвчетата. Ти не ги ли варос? Днес ще ги мина още един път, защото тя и върта беше замръзнала, защото ние когато я купихме... Беше топло, после да е студено. Да, не знаехме, че ще дойде студено, забравили сме навънка под плевнята, тя присечена седи така, айде за дръвчетата, мазах, плесках. Ще ги мина още един път. Ама няма да зарежда. Там на слънце. Сега няма да я разрещам. Да се размекне. Да, тази втората, където няма може да би я малко ще да не знам. Сета. И така, аз ще продължа, пък после ще ви кажем какви сме ги свършили. И понеже така или иначе днешния ден беше много объркан, нищо не вървеше, разхвърляхме тази пясък из градината. Нашият майстор дойде, но ние го върнахме да се прибере вкъщи, защото имаше там някакви работи да оправя и решихме, че така или иначе стана късно, няма нужда. Утре ще дойдат по-рано сутринта, за да направят гредата там в комина. Ние разхвърляхме пясъка из градината, поне да свършим нещо, защото каквото и да похванехме днеска в къщата, някак си не вървеше. И решихме, че е по-добре да работим в градината. Варосах дръвчетата, сега ще покажа. Подрязахме ги, пооформихме ги и въпреки всичкото се получи един много хубав ден. Да, и Айра, бойдисахме Айра. Така. Аз обаче искам да си довърша количката и понеже не мога да рисувам, съм си приготвила шаблони. Ето тези шаблони с различни цветя и ще си изрисувам количката с тези шаблончета. Даже и тук съм нацвакала. Днес приключвам абсолютно всякаква работа, защото каквото и да се похване, нищо не върви както трябва. И вместо да си почина, днеска много нерви скосих. Просто не искам повече. Не искам. Тук пък тази жълта боя къде е. И тази количка от всякъде има дупки, където и да мазнеш с боя, тече от другата страна. И... Но пък сигурно на Магданоза ще му е добре. Не. Що се досваш като е по-красива, отколкото беше ръждива? Ако беше насъдил Магданоза в ръждивата количка? Да, представих се по съвсем друг начин. Оказа се, че... Няма да я караме на изложба. Да, сега ще остава така. Може би някой ден, когато денят е по-хубав и нещата вървят по-добре, работата ни върви по-добре. Сега... Не, за днес... Приключваме ли, Мила, за днес? Не ли? Аз се разхвърлях пясъка, сипах вода във варта. Да. И на нашия майстор 2 дена не му върви там работата и той дойде ядосан, изпратихме си го, както казах.
да иди той да се оправя и му казахме и при нас е така, просто не си представих деня така, но явно така как ще чисти аера от боята, нямам си на идея направо. И тя стана жълта зелена. Мисля, че аера стана по-красива, отколкото количката. Да, отиваме си към града. Край. Днеска край. Хайде, Край, не искам повече. Край. Добро утро! Днес съм сам. Слънчо е на работа. Митака има някаква задачка, която му създава проблеми. Така че днес ще продължи да я оправи. Аз дойдох сам. Какво ще правя? Сега ще ви покажа. Защото вчера, не знам Слънчо дали е снимала, и сигурно е тъмно тук. Хайде да отворим вратата. Оба! Така. Така. Ето, тия гради тук съм ги изтървал. Е тая от тук. Е тая. Това правоъгълниче. Тук съм го отървал, когато съм жулил градите. И вчера изринах тук канала. Викам, това ще го оставя, защото ще трябва насип тук да бъде. Погледна на градите. Ще трябва да се жулят. Но първо ще ида да намеря маската, не знам къде е. Няма да снимам как жуля градите, гледали сте го предостатъчно. Така че намирам маската, влизам там в стаичката, ожулвам градите и после ще се включа. Хайде! Така. Включване отново. Изкурих с телените четки граздите. Тая отдолу минах. Тук отдолу минах също. Тая. И извадих тая врата. И понеже времето е много хубаво. И свалих оная врата. Реших да ошкуря и нея. Да я изчистя с телената четка, не да я изкуря. Така и така съм се напрашил днеска. А тя е боядисвана. Тук виждате боядисване с синя боя. От другата страна мисля, че беше кафява. Да. От тук е кафява. И сега ще видя какво ще направя по въпроса. Дали ще стане с телената четка или ще трябва да включвам нещо друго. Така. Наложи се да прибегна до ламелни дискове. Изкарах и ролковия шлайф с усуканата четка. Много трудно сваля тая боя. Затова прибегнах до ламелния диск. Имам за дърво и за желязо. Ще мина така отгоре-горе и после да изкуря основното от
повечето от боята. И в последствие с четката, където са останали в порите с агошлайфа, ще изчистя и там. Да. Друже, пази се. Ето тук, после с четката с тая от агошлайфа ще бъркна така леко е тук по ъглите, но тук е основното и оттам от другата страна цялата е боядисана в кафяло и ще се играе с ламелните дискове. Няма как иначе да сваля боята. Мисля, че се получи много добре. Използвах всички видове четки, ламелни дискове. Тук на тия места задържах малко ролковия шлайф, за да може да се получи като изгоряло. И така, на мен ми харесва. Сега ще обърна от другата страна. С ламелния диск ще я жуля, защото оттам е с кафявата боя. Първо ще пробвам четките да видя как ще стане. Ако не може и е трудно, с ламелните дискове и после с четките. Телените ще надраскам и ще направя като от тази страна. Тук отдолу се показва синя боя. Значи с ламелните дискове почвам. Тая врата ми разказа играта. Особено тук, където ви показах, че има две бои. Кафява и отдолу синя. Ламелите направо запушват на моменти. И жулих един път с ламел. И този диск е за желязо. После ще сложа за дърво, за да доизчистя. На места има боя останала. После ще сложа телените четки и така, докато я изчистя. Така сега е малко почивка и после продължавам. Край с жуленето. Мисля, че стана много добре. Сега ще я закача пак там, където си беше. Така. Не. Така. Закачих я, но в последствие искам да я обърна. Пантите ще ги сложа
тук и вратата лицето ще дойде от тая страна. За да стане по-удобно. Ето. Така ще я направя. Да се отваря от тук. Защото тук ще има шкафове на там. Кухненски. А тук ще си направим килерче. Няма да хващам нищо друго, приятели. Поизмориме тая врата. Шкуренето е много трудоемко, много енергия се изразходва. Помните, когато шкурих всички гради в къщата, какво чудо беше. Няма да си давам зор никак, защото лятото тепърво идва и трябва да се работи. Сега си отивам в града. Утре, живи и здрави, отново ще дойдем. Ще дойда или ми така ще видя, ако е свършил с оная задачка, която му прави въртеле. Ако е приключил с нея, утре ще дойдем да правим най-сетне горе комина. Добре, това е за днес. Тръгвам. Приятели, измина една седмица, объркана. Тези 3 дена бяха направо последните 3 много натоварващи, напрегнати, нищо не вървеше, но седмицата си мина. Добре, всичко си наред. Има и такива дни, така че... Ето я количката, не знам дали се вижда, после ще проверя в кадрите дали наистина се вижда, защото слънцето ни пречи и нещо ни доскив. Но дали направихме комина? Направихме го, но тези кадри ще ги видите в следващото наше видео, тъй като и без това стана много дълго. И нещо друго да ви споделим. През тази и другата седмица има огромна вероятност да не ви отговаряме на коментарите, ще има видеа, но ние ще отпътуваме малко Ще пътуваме, но къде? Ще видя с последствие. Тайна? Не, сега ще кажа. Отиваме в Англия, за да видим единият от синовете ни там с малката Ая и неговата съпруга. Да, малко на гости. Да. Затова в следващото видео ще видите ремонта на комина и по какъв начин е направен. Така. И да приключваме тази седмица. Да, приключваме тази седмица. Това ще бъде от нас, приятели. Дали беше добро, дали не беше, дали беше хубаво, дали не беше. За мен си беше супер. Мисля, че премина една добра седмица, макар и с по-малко работа, с повече нерви, но много работа пак се свърши. Ще бъдем с вас всяка събота от 9 часа сутринта. Тези от вас, които не са се абонирали и искат да получават известия за бъдещи наши видеа, могат да го направят с камбанката. А тези от вас, които са се абонирали, дайте по един палец нагоре, може и надолу. Коментирайте. Ще отговорим на всеки с удоволствие. От нас пожелаваме ви, бъдете здрави. Обичайте се. И нека Бог да е с вас. Чао. До следващата седмица.